Тези камбани огласят цялата долина под град Шипка. Чуват се на 15 км от тук. До първия звън обаче трябва да се направят 500 крачки и да се качат 254 стъпала, без да виждаш. Просто знам всяко стъпало, всяка площадка. Ето сега изминах първите 8 стъпала. Пред мен са втората осмица. След втората осмица има към 3 метра площадка с крачки 7-4. Тук стъпалата до храма са 160. Всяка седмица изминавам, като идвам до храма да звъня камбаните, някъде около 3000 стъпала. А направете сметка за тези мои 46 години, колко милиона стъпала съм изминал. Може би вече надминаха 5 милиона, може и 6. В протокола на Дечко пише 100% слепота. Но той някога е виждал. Започва да губи зрението си като млад. Сега го води белият бастун и светлите петна, които успяват да разпознаят очите му. Всеки се надява винаги да има светлина в живота си, но не винаги и така, както си искаме. Появява се и тъмнина и в самия живот. Не, че нямат хората зрение. По-що им се вижда понякога живота в тъмни краски. Казват, ако сте на мое място, ви как ще живеете и как ще си помислите тогава? Молил ли си се на Господ да ти върне зрението? Молил съм си много. А това, че не се е случило? Много съм си молил, не се е случило. Аз съм доволен за това, че може би не ми е възстановил зрението, но забавя процеса и смятам, хубаво ще бъде молитвите ми всеки ден. Докато съм жив, сега да имам светлина в очите. Понякога, като се вдигнах в купола, тук централния купол, кога виждах на най-високия купол изографиран с Христос, на времето го виждах. Но сега, като погледна с вече угасналите си очи, виждам нещо, че се сияе. Може би светлина там от някакви прозорци или нещо друго. И това ми радва и си мисля, че нещо отгоре ме гледа, някой и ми помага. 46 години камбаните на Шипка бият под ръцете на Дечко. За 110 годишната история на храма, той е живата му история. Помни руснаците, които са служили преди години тук и са го учили на занаята. Винаги кога звъня, оставам няколко минути и половин час понякога, кога имам време. Просто така, на отека там, между камбаните, започвам да им говоря. Това е моята радост. Мога да кажа, че малките камбанки някой път казвам, това са моите деца и им говоря. Като на моята дъщеря, кога беше малка. Последните стъпала до 20-тонния си оркестър Дечко изкачва по усет. Няма място за бастун. Остават 94 стълби, които ще го изкачат 33 метра по-близо до Бога. Да, ето аз съм тук на подиума и се считам за диригент на най-тежкия оркестър. Мога да кажа, че и същевременно съм изпълнител. Тези камбани са излети от гюзи на изстреляния тук събрани след войната. Руското военно министерство подарява 31 тона гюзи, които в заводите на Финландски в Москва се претопяват, примесите и се изливат 12 камбани, които ги виждате тези 12 камбани. Най-голямата камбана, която е пред вас, тежи 11 643 кг. Махалото е около 250 кг. Втората по голема е 5 тона, 4880. Ние съм е кръствал, както ви казах, това е тинора, това е баса. Това тук е двутонната ми камбана тинора. Освен да помни броя на стъпките и стълбите, Дечко знае наизуст гласовете на всички 17 камбани. Моите деца, най-малките камбанки, най-малката 20 кг, най-голямата ви казах 12 тона. И ето я голямата. Напоследък започнах и да ми се уврежда и слуха, особено дясното ухо. Може би моите камбани имат малко вина, но нас не им се сърдя въпреки това. Смятам, докато съм жив и здрав, независимо, че почнам да губя и слух, звъна на камбаните ще се лее и тук на долината на Тракийските цари и розите, тук в Казанлъшкия регион. Ще бъда доволен все пак. Плача понякога ми става мъчно за жестокия жребий на съдбата, но радостта ми са тук камбаните.
Много случаи има, когато му е тежко, когато съм обиждан за нещо, нали, хората не виждат, че се движат така понякога, нали, неприятно блъсна са така. Някои се извиняват, видят ме, че не съм виновен. Качвам се тук, просто търся спокойствие и тишина тук при камбаните. Сядам си там на пейката, която я сковах на времето. Тук винаги си има пейка, когато присядам извън нарите. Дори ако ви кажа на тази възраст, се поплачвам. Както ви казах, съдбата ми е такава. До камбаните ми се радостта и както някои казват, и моите деца. Така самичък си говоря с тях, звъня с тях, радвам им се. Радвам се, че създам удоволствие и радост на хората, които особено през летния сезон посещават нашия храм. След близо половин век служба, Дечко ще има свой наследник. Обучава един от послушниците в манастира. Оказва се най-добрият му ученик досега. Не всеки може да бие камбаните, то е толкова много. Как се казва, железен хор, да ръководи. И е интересно. В някои места са електронни камбаните. Губи се майсторлък. Камбаните лекуват, а аз той съм го изпитал така, като съм нещо по-сърдит, нали, така ми е неприятно вкъщи, като дойда тук и като си почна да си звъня камбаните, ги настроивам или нещо така. И след това чувствам как така от техния звук, техния различен звън, все едно, че са ме издикули. До време на камбанарията и от тук, от тази височина, виждам, може би, всичко. С Божията помощ, надявам се. За тази сутрин Антон Хекимян, BTV.